Добър ден, колеги! Имаме необходимия кворум, за да започне редовното заседание на Общински съвет Раковски за месец януари. Всички са изпратили материалите и дневния ред на заседанието. Някакви предложения или коментари? Ако няма, предлагам да гласуваме днешния дневен ред. Колеги, така продължим дневен ред с 21 гласа за, но въздържава се приема. Първа точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 88 от 11.01.2016 година от Павел Андреев Гуджеров, кмет на община Раковски, относно приемане на удължаване бюджета на община Раковски за 2016 година. Моля председателя на комисията по бюджет и финанси със становище. Господин председател, уважаеми колеги, комисията по бюджет и финанси е разгледала план за записка от кмета на община Раковски. И след дебат и гласуване с 5 гласа за и 2 против, предлагам на общински съвет да приеме и утвърди бюджета на община Раковски за 2016 година. Благодаря, господин Земяшки. Колеги, откривам дебатите по тази точка. Благодаря. Уважаеми дами и господа общински съветници, смятам, че от колегите от общинска администрация изготвяме една много добра обяснителна записка, която на разбираем език не само с числа, обяснява къде, как е разпределен орган, къде е в приходите, за къде са разпределени разходите. Виждате най-вероятно, че имаме едно увеличаване на субсидията от 645 хиляди, която в по-голямата си част отива в функция образование 611 хиляди лева. Другите повишения са
сравнително малки. Може би по-важното, което интересува както вас, така и жителите на община Раковски, къде капиталната програма, която сме подготвили. Смятам, че това също е добре и разбираемо направена. Общо взето се съсредоточили сме се много в публичната инфраструктура, без да изявявам всяко едно перо. Също предвидени са средства за предобиване на земя, отчуждаване във връзка с одобрение проект за канализация за квартал Парчевич, около 50 хиляди, които много е вероятно да не са достатъчни. За всяко едно населено място, бюджетът, който е предвиден, се гласува с кмета на съответното населено място. Както виждате, има планиране немалък резерв. Предпочитаме така да го направим към момента. Има възможност за актуализации, ако има нужда, дори на всяка сесия. Предвидена е една по-значителна сума за почистване на канали, речни корита. За трошено камера на тракция също бяха предвидени около 130 хиляди. И без да отнемам много от времето, им оставям на вас да задавате въпроси, където имате нужда от повече информация, коментари, предложения. Госпожа Пенсова е тук, госпожа Татяна Макова е също е тук. И сме на разположение да отговарям. Благодаря ви. Пропуснах само да отбележа, че сме планирали за тази година и проектирането на двете ясли за спряма и пълзем, като за момента предвид на това, че още не са съвсем ясни приоритетите на програма за развитие на селски райони, има възможност по мярка 7.2 да бъде финансирането на и изграждането на детски ясли, каквото ни е необходимо, но понеже още не сме го видяли, за сега залагаме за тази година изграждането на детската ясла в село Белозен, за друг ден за село Спряма. Благодаря. Защо са толкова ниски в цяло сумите, на мен малко странно, не знам за вас. Гледаме тук са написали 10 клубове, които включват и характер клубове, и тенис клубове, и волейболове, и отделно още 7-8 клубове в клубове, 27 000 лева. За всичко това нещо. Това е много ниска сума. Специално за футболата е. Имаме отбори в округ, за които са отделени 11 000 лева. Това е много професионална футболна група. Вие сте запознати, ако мислите, че това е нормално. Само за сравнение, община без община, не знае, това полагам сте го получили въпроса, 20 000 лева за отбор от селската група, 20 000 лева за отбора на Стрелци, които е още по-добре търна. Чакат в момента за включи и Падарско, за които също са отпуснати пари, около 10 000 лева. Община не тръгва е по-малка, но също няма база за сравнение. Другото, което съм се разбрал от проблем, защото ще най-голямо за това да се върна. Отбора на Федерална е взимал по 12 хиляди. Това на Жишница взема 7 хиляди. На фона на нашите служби, които ги гласуваме, ние това е голяма разлика. Не знам защо така. Не обръщаме внимание на спорта ли. Другото, което има направя впечатление, тук е на тия суми. Не че е лошо да лъзем да взема повече пари от Зикиро, но 3000 лева на 2500 за Секиро. Просто няма дивета, това отбора са една група, как те имат повече разходи. Това е... Има тук много отношени неща. Другото, което е за отбора на Стрява, кмета на Стрява. Интересуваме там какво става. 1500 лева са отпуснати за тия момчета. Те пред миналата година са отпуснати. Каквато сега те не играят от 5-6 мача, не са събрали момчета, не играят. На мен ми е странно защо не играте по-голямо силно като Стрямо, да нямат 11 футболиста примерно. Ами няма средства, но пише тук 1500 лева, върху
Не знам, за мен тези неща са много странни. Другото, което индустриално основа е там. Всичките най-големи мероприятия са номерът там. Не знам. Просто трябва да сумем много ниска. Специално за това. Господин председател, уважаеми колеги, кметове и общински съветници, значи наистина тези пари са малко. Тези пари ги получаваме, както съм кмет вече 8 години плътно, сега 9-та, не мога да кажа какво ще прогласувате. Остатъка от парите ги намираме наистина от спонсори. Много е трудно, всичко е, без да кажа голямо дума, всичко е на моя гръб. Един сезон ни ляга около 4500 лева. 3000 лева ги намираме от спонсори. А крайна сметка играете или не? В момента играем, за жалост сме или на предпоследно или на последно място. Една победа имаме само за загуби. Това е, че нямаме рекли децата. Наистина от общината помощта е малка, ако може малко да се завиши, нямам нищо против. Ще е нелепо. Тъй като има много наистина спонсори, но искам някой от общински съветници, който така казва, да дойде с мен наистина да види как са взимат спонсорите. От година на година става много по-трудно. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми съветници и колеги, ще взема отношение, тъй като господин Сумнитар споменава въпроса. Ами, имаме освен мъжки представители отбори, ами и детски и мъжки отбори, затова са 500 лева отбори. Освен това, вас показа, че имаме бюджет около 4 хиляди, да вземем бюджет около 12 хиляди. Не искам да се отпускам подробности, искам само да благодаря хората, които помагат, за да съществува футболът Пълзен. В частност и общината също така помага. Наистина субсидията е малка. Ако има възможност наистина да се отделят повече средства, не да се отделят. Те за това сме с 500 лева повече, господин Денсон. Благодаря. Я благодаря. Мога пак да кажа и да помоля обърпите в Вълдропата. Той, както казах в презентацията, има много детско-юношески информации. Юношески, вие ги знаете, няма от това да знам. Там са голям разход. Един мач за около 6-700 лева. Не знам тия пари как се изчислени по това. Какво с мои? Благодаря, уважаеми господин председател. Господин Пенсо, да, тема се случи на Брезо. Най-вероятно са се разхождали и с по-малките населени места на община Брезово. За пример мога да знам, че това е село, дали има 400-500 човека, има канализация, има управени улици. И ако ние бяхме толкова напред в развитието като инфраструктура, ако беше свършено преди нас, можеше да даваме 50% субсидия. Другото, което е, не знам защо общината би трябвало да е длъжна да издържа всеки един спортен клуб. Да кажем, че повечето спортни клубове, карате и така нататък се плащат и такси. Аз не знам футболистите да се съберат такси. Отделно мога да кажа, че всички спортни бази на територията на общината се поддържат от общината. И се предоставят на спортните клубове да могат да развиват своята дейност. Било то в Белозем, в Стряма и така нататък. Колкото за това господин Черкезиски и господин Тачев, казват откъде да отрежем, където сме предвидели за вашите места. Режем, ако искате всичкото да слагам на футболния. Няма тротуари, няма камери, няма велоари или каквото и да е. Всичкото ще отдадем на спортния клуб. Само че после вие ще обяснявате. Благодаря. Благодаря, господин Дмитриев. Добре. Значи, давайте първата с чехлара. Добре. Организация всичко е направена. Значи да стане нещо по-добро, трябва да тежим от спорта. Така ли, аз така го направя. Трябва да урежим от спорта, за да подобрим инфраструктурата и другите неща в Брезовица. Тогава аз закривам футболните отбори, да няма нищо при това. А кой
който разрешим тия неща да станат да се регистрират до толкова отбори, все пак вие... Ами ние не го разрешим. Да, но има терени направени, значи трябва да се осъществява това нещо. Може да направим нещо и то да не функционира. Няма как да стане. За мен е правим нещо, което да... Позволих го, господин председател. Ние от футбол не сме отрязали. Напротив, ние от спорта. Стараем се да го поддържаме, така и да кажем, че приемният общински съвет за първи път почна да дава и субсидия на спортните клубове. Ние сега се стараем да я запазим, не режем. Искам да много да напрема на това. Как да я кажа, за възгрупата говорим, че има много разходи, а питайте ги откъде идват тези средства. Откъде са дошли тези средства, които сега уплътняват разликата между това, което ние гласуваме и това, което харчат. Дали не е осигурено пак по някакъв начин през нас, както господин Черковиски казва, спонсор или по друг начин. Просто се стараем да не натоварваме бюджета на общината, а да събираме тези средства от спонсори. Най-лесно е този бюджет да го разпарцелим на колко са там спортни клубове. И пак казвам, поддържаме и бази, усим. На всяка база сме направили по нещо за предния мандат. Ако не бъркам, съргахаваме във вземем, в Австрия, какво направихме? Там бяха мои съргахаваме пак. Където е можело на всяка да по нещо да направим. Който иска да управлява такъв клуб, да развива спортна дейност, смятам, че той трябва да положи усилия, не само да развива команди, а да събере приходи. По какъвто начин смятам за добре. Благодаря. Благодаря, господин Джуров. Господин Пенсов. Значи, разбирам, че това е. Няма да се събира нищо, това става. В принцип, все още играе. Покарана на всяка няма такъв терен, който да е изоставил. И необходимо да поддържа. Ебала, Бабо, Балден, Базен, Майкъл, това са се проекти по мен там, те ми пробват тези проекти. То съм на всяка как да се направи? Аз е Ебала. Що не мога да развитите, да прочиш по лошо се тяло. Да бъдем на тета. Просто много са малки разлети. Това е малко. А спонсори, казах и другите господа, че то не са намера вече. Не е това, не е предвидено. Трудна е работа. За да организираш хора да бъдат, да играят, да спортуват, ти е трудна работа. Макар че са, нито са на заплати, нито вече. Говорим тук за после за трудна. Всеки иска горе-долу да прилича да... Не да покрай да пропускат, но на все пак той се разтвариш там. Благодаря, колеги. Други коментари? Да се включа и аз, уважаеми господин Гушев, уважаеми господин председател, колеги общински съветници, кметове на кметства. Мислех си, че дискусията ще започне по съвсем различен начин, но колегата Пенсов реши да поставя първият акцент върху спортните клубове на територията на община Раковски. Очаквах и от господин Гуджеров малко по-пространно изложение във връзка с бюджета, не с няколко думи, защото това е един документ, който изразява цялостната политика на община Раковски за предстоящите 12 месеца, вече 11. Но това е друга тема на разговор. Все пак първият бюджет, да речем последната на господин Гуджеров. Относно спортните клубове, включвам се първо с едно уточнение, че общината има социална функция на първо четене. Масовият спорт и несъстезателния до такава степен, в която трябва да се гледат медали, първи места и господин Черкалийски, където обясни, че имат една победа, няколко загуби. Не това е най-важното в целият този процес. Най-важното е ние да помогнем на тази сфера от общинската политика, която ангажира доста млади хора, ангажира така също и доста от подрастващото поколение
и ние трябва да приемем спорта като един вид, дори помощ за интеграция на част от бъдещите поколения, когато идат в големия град или в престижните български университети. Всеки един от университетите е с изградена спортна база и има акцент върху определен вид спорт. Тогава нашите деца, няма да ги наричат, ей, те от Раковски дойдоха, нали, той тъпанар от село, а неговата интеграция ще бъде съвсем по-лесна в новото общество, където е отишъл да живее и да прекара част от обучението си с други хора от други градове. Говоря за подрастващото поколение във връзка с думите на господин Таджев и тяхната школа, включая школата на ФК Раковски 2011. Не трябва да пренебрегваме също така и останалите отбори, защото там е по-добре да има млади хора, които спортуват. И голяма част от населението на града, а и на населените места от община Раковски, събота или неделя, да идат, част от развлечението е да изгледат едно спортно състезание, независимо кой спортен клуб участва. Така се дава и по някакъв начин и духовен стимул на този тип дейност, за да може да я пренебрегнем чак с толкова лека ръка. Относно спонсорите искам да ви кажа, лесно е господин Бучаров да кажете, нали, отрежете от вашия бюджет за населеното място, ще дадем всичко за отбора, защото чепларя били много напред с канализацията. Аз в така направения бюджет не можах да видя какво ще се случи, особено в двете големи села, как ще подобрим толкова нещата, за да не може да дадем повече от субсидията. Виждам, че акцентът е в град Раковски, но такива сравнения за мен са неуместни. За мен е уместно вие като лидер на тази община, като управляваш тази община, с голяма част от едрият бизнес да се направи една делова среща и да им се обясни какво трябва да правят, защото в крайна сметка те са на наши територии, ние си имаме нашите механизми като общинска администрация, как да им повлияем и не да казват само, че няма пари, а да се отговорят на въпроса колко души от община Раковски експлоатират и за какви пари ги експлоатират, че да не могат да осигурят и по-малко спонсорство въпросните хора да направят и малко, да го наречем, спортен уикенд. Ако не вземем по-силна позиция, няма как да се случат нещата. Значи може да идем за спонсори за V-групата, може да намерим пари за Букерския фестивал, може да намерим пари за много други неща от културния календар на общината, като уточнението, че аз не съм против, даже трябва да им се даде и малко повече, особено на по-голямото читалище, сградата, в която се намираме, за да осъществява добре тяхната дейност, защото в крайна сметка те са на същия принцип, както и спортните клубове. Така също и ходим на концерти да ги гледаме и се доставим удоволствие. Нищо не става без пари. Въпрос е общината да покаже, че и я интересуват тези дейности, а със спонсорите изразих мнение по какъв начин да процедираме. Като в тази точка моето предложение е субсидията да бъде завишена на 50 000 лева общо за спорт, като се разпредели така както е разпределено по спортни клубове, без да дела никой. И предложението ми е в този списък да бъде включена и спортната школа по баскетбол. Клуба Грипс, всички го знаете, най-малко защото там са ангажирани около 50-60 деца, участват в състезателен календар, регистрирани са в Българска федерация баскетбол и трябва и шапка да я свалим, защото провеждат и доскоро и международен турнир на площадката в квартал Секирово, на която така и вече плащаме дори и найем като спортен клуб. Защото тя си е собственост на местната църква или нори, както искате го разберете, не съм компетентен в собствеността на църквите.
мен толкова по тази задача. Благодаря, господин Антонов. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Антонов, главно по принцип е това, че всички сме така добре по-разположени към спорта. Само че както за бизнеса, така и за спорта, страната не е такава структура, която трябва да издържа спортните клубове, напротив, общината е такава структура, която създава условия за развитие на спорта. И смятам, че до момента ние сме го показали. И продължаваме да го показваме. И ще продължаваме да изграждаме и спортни общини, и спортни зали. Но колкото до издръжката на клубовете, смятам, че това си е тяхна отговорност. Колкото до механизмите, които ще прилагаме на едрия бизнес, аз в никакъв случай не мисля, че е редно да... Не знам дали няма да употребя силна дума, но да издувам по някакъв начин местния бизнес с някакви механизми, които имаме, за да го карам на сила да спонсорират един или друг клуб. За сега тези собственици на бизнес организации, които са пожелали да помагат, които са най-общите да помолят от моя страна, те отрекват, помагат и по този начин успяваме да подпомагаме някои спортни клубове. Колкото до баскетболния клуб, имаше такова предложение, доколкото разбрах, собствениците се отклонили, бъркаме господин Земярски. Така е. Бяхме и предвидели тях, обаче, как да кажем, дълбоко уважение заслужават тия, които не пожелават да ползват общинският ресурс, а се осигурява техния собствен. За мен тази тема не е затворена, вече със спортните клубове. Ако имате някакви други въпроси на ваше разположение, съм благодарен. Чак по вие излудваме бизнеса, не съм разбрал. Да правим бирфеста пак и ми излудваме като плащане на певица. И конкретното ми предложение е за ТК Секирово 7000 лева, за ТК Галузен 7000 лева и на останалите клубове да бъде удвоена субсидията, която е записана в таблицата, след като ГРИПС отказва в помощта на общината. Благодаря. Колеги, по друга точка, освен футболните клубове, госпожо Джатов, повече от това, което е възможно да даде. Знам колко е трудно на кметовете, но всеки, който се наема да управлява и такъв клуб, трябва да мисли. И не сте прав, обаче, господин кмете, че футболистите не дават част от тази средствата си за издръжка. Нашите футболисти събират пари, за да играят, само за да могат да не спират участието си в първенството. Толкова за футболните клубове. Аз имам няколко въпроса. Не знам дали бих искал да ми отговаряте, като задам всеки от тях, за да не ги натрупваме. Правим впечатление, че ще си загубим мотометачна машина, камион самосвал, моторен снеголин и трактор с челен товарач или марке. Бихте ли ми обяснили на какво, поради това, че не искам да бъда загубен? Явно общината има намерение сама да чисти. Защо са ни необходими, тъй като това е едно доста голямо перо, той е 6000 лева. Секунда, да. Това ми е първият. Веднага отговарям. За моторният снеголен е вече запълнен. С него, когато има снеговалежи, почистваме релвари, почистваме тротуари там, където е невъзможно за граждани да изчистят централно площадка. Колкото до трактора. Ние такъв трактор и към момента имаме и към момента чистим с него, обаче понеже е на доста години, доста амортизиран и вече окончателно не е целесъобразно продължаването на дейностите по ремонт, е по-добре да бъде взет нов. За справка, за предходната година до месец ноември разходите за ремонт възлизат
7 хиляди за този трактор, който ние имаме. И наистина да се съобразим да продължаваме да стане това. Мисля, че е много по-добре с тези средства може да закупим нова машина, която да бъде по-економична и ползвам, и да бъде по-целесообразна. За кое остана? Мултиметажната машина. До момента такава услуга беше предоставена от НТК. По мои изчисления, със собствена машина, включая разхода за закупуването на същата и възнаграждение на апарата на машината, да речем, услугата би излизала по-ефективно и би било възможно да бъде поканана повече колеги. Въпросът с мултиметажната машина. За която имахме демонстрация, около 150 000 евро без ДДС, демо машина с около 30% отстъпка. Това е тази машина първа употреба, сравнително по-малка, с по-малки възможности, но на по-поносима цена. Също не направиха демонстрация на подобна машина, чак толкова много прахолят не забелязва да видим, не имаше ли да достроите. Да, имаме достроите, която позволява просто да увлажняват на улиците и искат да не да издърви да голям проблем. Следващия ми въпрос е да се помили. Знам, че от години се прави така, но ми е интересно защо вие смятате за редно 23 човека от общинска администрация да получават заплащане за пътуването си от квартал Сефирово до квартал Генерал Николаево и обратно. Мислите ли, че това е, как да кажа, по някакъв начин дискриминационен признак, къде живеят други хора и къде други? Тоест, тези от Генерал Николаево не получават такива пари, за да пристигнат си до работа. Тук ще помоля госпожа Пенсова за малко съдействие, понеже наистина не е ясен въпрос. Пътнати. Значи аз първо не знам, госпожа Чалкова, къде ще избри 23 човека от общинска администрация. Аз мога да имам четири имена. Как пише? Къде е справа? Едно от положение. Те не са точни с администрация. Там има посочени, медицински сестри и други служби. Приложение номер 12. Пише общинска администрация. Това не е, да? Секунда само, не е. Пътуващо служители в бюджетната сфера с право на заплащане на част от транспортните разходи. Така, добре, сега не губим време, аз да отварям страха, тук ли са 23 или не. Реално на практика такива средства не се изплащат. По-голямата част от колегите от квартал Сегирово, от общинска администрация, пътуват с собствени лични автомобили. За останалите 3-4 човека максимум, защото така някакви на мен се налага да ползвам услугите на този автобусчето, което се движи направление Раковски Чалъгови. Има издадени карти от транспортна фирма Телефан, които карти не се заплащат от общинска администрация. Това е един жест, която транспортната фирма прави към тези служители, на които от време на време се налага да ползвам този транспорт. Така че по никакъв начин заявявам го съвсем отговорно. Няма служители от Сегирово, които да ползват средства за придвижването им от Сегирово до Генерално Николаево. Ползват 85% от направените разходи се възстановяват на колеги, които пътуват от други населени места. Визирам Пловдив, имаме няколко човека от Пловдив, служители на общинска администрация и може би и това. Колегите от кметствата, когато им се налага да идват служебно до общината, от други населени места, пак повтарям, ползват такива намаления и възстановяване на част от разходите, които са направили, но не и на жителите на град Раковски.
смисъл, аз сега да се извинявам, но не разбирам, защото тези имена са да се не дават. В случай, че се тези страховате, евентуално, ако не се наложи на тези хора, може би сте права, че това е останало някакси като навик или създадена традиция от стара време, но ви го заявявам, че служителите от Раковски не ползват такива референции за пътуването си от един квартал в другия квартал. Може да се изчистват, права сте, за бъдеще може би ще бъде най-добре списъка да се актуализира и да останат наистина само хората, които са от други населени места. Господин Пайте, следващия ми въпрос е по отношение на ремонта, който се предвижда в Народно читалище по света. Ремонт на покрив 2000 лева. Бих искала да разбера кой и как прецени, че трябва точно 2000 лева за този ремонт, ако имате такива данни. Може ли да се може да вас? Ами, ремонта го осъществи фирмата на Иван, кой е беше Иван Гомов, Иван Гомов. Имаше замазване на капаци, смяна на керамиди, почистване на улици. Тогава освен това беше дейността, но и да ме предвид, че ако този ремонт не беше направен след месента, читалището щеше да отиде на тази зима, както виждате колко са тежки климатични условия. Изключително много течове, на времето дори когато през третината година беше направено на читалището, не знам поради какви причини, капаците много бързо се изрони варвалата смес, която бяха хванати горе и оттам дойде големия проблем. Тази смес падна долу в улус и въпреки че неколкократно почти не всяка година, но може би през година се почистват тия улуци, но дори сега са в много лошо състояние и сигурно ще се наложи и те да бъдат сменени по време. Благодаря, господин Тачев. Заповядайте. Ще допълня сумата на ремонта, доколкото ми е известно, е по-голяма, просто това е което, с което ние подпомагаме да бъдат това читалище. Госпожо Чатова, други въпроси? Предполагам, че ви е известно, че в голяма част от населените места, не знам дали е от един, но в моите наблюдения са хидроземни шелкови, има места, които изобщо, дворни места, жилищни имоти, които изобщо не фигурират в данъчната служба. Те не са декларирани от собствениците си и ние като община не сме ги търсили. Съответно на тези хора им се изнася покупка, т.е. ние даваме някакви разходи за това, че те живеят на нашата територия. Мислите ли сте по въпроса какво правим, така че да повишим събираемостта точно от тези имоти? Мислите ли да направим някакви, да предприемем някакви мерки в тази насока и как ще се могат да стимулирате събираемостта на кметство Чорбово? Опасявам се, че нищо не разбрах. Има имоти, които не са декларирани. Говорим за незаконни строежи, говорим за понеже това някакси не е ясно. Има цели махали, особено в Чилково, които изобщо не фигурират данъчната служба. Тези къщи съществуват, не знам дали са законни или не са законни, но те съществуват. Ами ако ми дадете нещо малко по-конкретно, може да го проверим и ще вземем съответните мерки. Колкото до стимулиране на събираемостта, да, имаме такъв механизъм. Няма да навлизам подробно да обясняваме каква е процедурата с покана за доброволно изпълнение, съдия изпълнител и принудително събиране на вземанията. Имаме такава процедура, тя работи. Оттам получаваме приходи, действаща към момента дори и мисля, че действа доста стимулиращо. Дори има такива парадокси при положение, че някой дължи, да речем, 100 лева, но се начисляват минимални такси за образуване на дело около 200 допълнително. Просто така е, да, и може би е по-добре от мен сме запознати с този процес.
Аз смятам, че е доста спомагащо. Благодаря. Ами аз повече от това, което ви казвам, не мога да ви кажа, тъй като нямам доста до информация. Сигурна съм, ами предполагам, че някакви на населени места, всеки от тях може да ви каже, кои имоти не са декларирани. Има, сигурна съм в това, поне едно 10% от населението не е с имоти, които са декларирани. Бихте ли се ангажирали с такава проверка, да направите такава справка и да ме докладвате за следващата сесия, има ли такива имоти, къде са и да предприемем съответните мерки за облагането им с данъци. Благодаря. Нямам други въпроси. Благодаря, господин Кмет. Според мен волата не е намерила държавата, тъй като всеки собственик на имот е дължен да го декларира. Значи той предвиди санкции от 20 и колко лева, не се спомням, ако не се включи в някакъв срок и остава до там. Но конкретно за водоизвозването, трябва да всички да ви кажа, че когато раздаваме съдове за смет, на никого не даваме съд без представяне на бележка за платени данъци. Благодаря. На мен това ми е пределно ясно, но въпреки това тези хора намират начин да се изхвърлят бутуски и ние сме длъжни да ги изнасяме. Извинявам се, забравих един въпрос. Тъй като не виждам много желаещи, затова ще се позволя още веднъж. Изготвяне на проекти за спортни игрища в община Раковски. Бихте ли ни казали какво предвиждате? Спортната зала явно ще е в град Раковски, а игрищата какво предвиждате? За къде? Разбира се, радвам се, че ще задавате такива въпроси. Мярка 7.2 програма за развитие на селските райони като цяло е мярка, която е приоритетно насочена към общините. Там разчитаме да кандидатстваме за улична инфраструктура, за междуселска инфраструктура, за спортни игрища, спортни зали и площади. Цялата мярка обхваща всички тези приоритети. За спортните площадки в Спряма Белозен съм го коментирал с кметовете, като господин Черковиски пожелава тази зала, тази площадка да бъде разположена в двора на училището. Господин Тачев предложи да бъде разположена непосредствено близо до стадиона. За град Раковски спортната зала и евентуално спортни площадки предвиждаме да бъдат правени във двора на това училище, което е между двата квартала. Не е за Петър Павчевич, не е достроеното училище. Като там предстои да започнем да работим по проекти за управяне, възможно най-точно казано, на тези помещения, които представляват столова и предполагам, че е било предвидено за салон. Пак разчитам да работим с привлечено финансиране за направата им в по-добър вид. Също за тенис корта предвиждаме, доколкото знам, има и изработен проект, макар че не съм стигнал до там да го видя. За тенис кортове на стадион Георги Раковски при влизане от лявата страна има едно помощно игрище, което по-рядно се ползва и там предвиждаме да разположим тенис кортове. Надявам се да бях изчерпан. Колеги, господин Ячев. Благодаря за допълнението, господин Ячев. Това е още нещо, което правим за развитие на масовия спорт. Но все субсидията за отборите, което предизвика такива дебати, е точно нещо, което ще бъдем правим за развитие на масовия спорт. Основно на младите хора в общината. Не само на младите, а може да се чака. Имам сигурна спортура. Господин Ячев, аз съм направил мнение, че общината по-скоро би следвало да създава условия, колкото да издържа това няколко пъти го казах, надявам се да съм бил разбран. Благодаря ви. Колеги, да смятам ли, че изчерпахме темата? Господин Антонов. Какво въздишка? Ще се каже нещо и аз, или само в спортите вежда? А, ние. Не, въздишко от колегите имаше, зато един си колев, като този пак шалай на микрофон.
Знам, че тя господин всеки си има работа и задължения, но както споменах в началото, все пак говорим за една предстояща година и какво ще изразходва общината и каква политика ще предприеме. Значи аз от това, което разбирам, старата песен на нов глас. Това било направено, това ще гласуваме, там Снегорина бил купен и така нататък, защото чистил площадите и тротуарите. Във връзка с снегопочистването на 15 см сняг, това път, който ни заваля, извинявайте, ама това ако беше почистено, значи аз трябва да ми вярвам на очите си. Говоря за площада в квартал Сикиро, говоря за спирките, автобусните спирки и конкретно обществените места. За мен беше ясно, че средствата предвидени за снегопочистване са изключително малко. Не малко, а изключително малко. И моето предложение е в този бюджет да бъде помислено за по-голямо финансиране, конкретно за този бюджет, за да не изпадаме пак в такава ситуация, хората, които се движат пешко, да няма откъде да минат по протежение на цялата пешеходна зона в квартал. Тук говори за новоизградения паркинг, говори за стария паркинг, говори за паркинга от другата страна към 1 юни и банка ДСК, места, които все още си стоят с ледените образования. Моето предложение е, ако трябва тези средства да бъдат удвоени, за да може да предложим наистина и ново добро битуване на здравето на нашите граждани по време на снеговалежи. Да, хубаво беше 2-3 години не валя, да, но дойде време да имаме пак истинска зима. Друго, което искам да кажа, ще кажа, че този се предлага да се увеличават неща, но след всички хубави приказки за мерките по програмата за развитие на селските райони и приоритетите, които господин Бужеров сподели като очакване, да ги наречем, в самата програма, защо тогава ние трябва да похарчим толкова общински ресурси? За улица Москва са над 300 000 лева. Никъде в проекто бюджета не е записано откъде до къде. От кой метър до кой метър, нали? На каква отсечка ще въздействаме с тези пари. Тя е за над 500 000, 300 са, 308 или 9 са от общинските приходи. Говорим за улица 1 май в квартал Сатиро. Пак няма. От кой метър, до кой метър, какво ще се прави там, ще стигнат ли тези пари. Говоря за двете улици при положение, че в проекта бюджета е заложено и проектиране за, да се опитам да се израза правилно, както е записано, реконструкция и рехабилитация на улична мрежа в община Раковски. Как без да е изготвен проекта и без да е изготвена количествено стоеност на сметка, ние разбрахме колко пари ще струва, да речем, улица Москва и улица 1 май. Не казвам да бъдат икономисани тези пари. Мотото на бюджета и на изказването на господин Буджеров, както в момента, така и в предизборната кампания, която водихме, беше основно привличането на средства. Като се има предвид 130 000 заложени за чакалиране на улици. За мен е нещо като нищо, при положение, че трябва да го хвърлим, то да се отъпчи, ефектът е почти никакъв. Дали не е необходимо да изчакаме някакви по-добри дни? И аз съм убеден, че ще дойдат в ваше лице, в лицето на настоящото правителство, надявам се на по-нататъчни управленци. Имайки предвид, че я караме на парче и държавните пари, които получихме за трите или четирите улици, които бяха асфалтирани в квартал Секирово и в генерал Николаево, не трябваше ли да се помисли за улици, които пресичат точно асфалтовите, вече асфалтираните улици, за да не стигаме до проблема, който е на Тодор Икономов в момента, кръстовището с Васил Левски в общи линии е непроходимо.
проходимо е, но вече с друг тип автомобил и транспорт. Не трябваше ли надлежните улици да помислим да ги включим в тази капиталова програма с цел да запазим инвестицията, направена от държавните пари, да не бъде наслагван постоянен прахоляк, да не вкарват кал, да не се запушват съществуващи вече шахти и отводнители на канализационната система. Мен ми се искаше по този начин да го помислим и да го говорим, като направим едно кварталче или една зона от определен квартал, да кажем да, тук завършихме, вече няма да е такъв прахоляк, няма да се запушва и мотометачната машина да има и поле за изява и да ги поддържаме чисти. И в този ред на мисли съвръщам на госпожа Джакова на един от въпросите. Защо трябва да... Значи може да възлагаме охрана, може да възлагаме снегопочистване, може да възлагаме поддръжка на уличното осветление, може да възлагаме и ред други услуги, включая и софтуерни, поддръжка на различните типове техника, защо решихме, че самосвал и на него изчислям цялото над 100 000 лева инвестиция. Съгласен съм, че някои от тях трябва да бъдат купени. Някои не знам дали ще правим ново комунално или нов тип услуга. Или ако ще правим общинско предприятие, нека да си го направим и да акцентираме по този начин. Защото, извинете, ама самосвал за 12 000 лева най-вероятно ще е мой връзник. И почваме да го ремонтираме. На 38 ще стана тая година. Може да бъде малко по-млад от мен. Та, всички тези пера, съобразени с въпрос от сесията, на която коментирахме такса смет, не ми беше отговорено в предходната година над 300 000 бяха недоборите, които бяха събрани, колко ще бъдат събрани, колко недобори имаме в тази година, не можах да бъда, за да покрием услугата. Виждаме, че имаме корекции по минали тръжни процедури, по различните проекти в миналия мандат и миналите оперативни програми, които също са с доста сериозна тежест. На комисия ни беше отговорено, че възстановено ДДС от преди 6-7 години и така нататък, платено веднъж от държавата, ние да имаме надежда, че няма да го върнем на държавата и с него да си платим заема по проекта за водния цикъл. В един момент се набират едни разходи с тежест над 1 000 000 лева и едни инвестиции над около 1 000 000 лева, не аргументиран където за мен, където трябва да чакаме външно финансиране, а за него също ще трябва и съфинансиране, вероятно. Как ние ще се справим с тези приходи и как ние като представители на така наречената опозиция, която няма, пак казвам, никакви лоши намерения, искаме да се случват нещата в общината както трябва и да се развива, как ние да подкрепим това предложение с толкова много луфта, с обяснение, че от старо били останали в списък пътните разходи, глупости на търкалета, както е от старо. То или и сега, или не и сега. Да не говорим за детската ясла, за която споменах и как сме разбрали в Белозен, че детската ясла би струвала толкова пари, а точно в реда преди нея е записано изготвяне на проект 15 000 лева. Без изготвяне на проект, количествено стоеност на сметка и така нататък, как разбрахме, че тези 180 000, грубо казано, 130 от общинския бюджет и от общинските данъци, биха били достатъчни или всеки месец ще имаме възможност да актуализираме бюджета. Благодаря за вниманието. Благодаря ви. Доста тема захванахме. Къде да почна да отговарям? Да речем снегопочистването. Дали имам забележки към снегопочистването? Да, имах. Първият път, когато беше направено снегопочистването, и на мен лично не ми хареса чак до там, докато вторият път, когато се наложи да има снегопочистване, мисля, че се справихме по един много по-добър начин.
Имаше доста интересни въпроси, които видях и в социалната мрежа, но аз казах, че там няма да се намалява. Имаше някакъв, ще го нарека странен въпрос, относно процедурата за избор на изпълнител. Напомня, който беше задал. Еди каква си сума, ЕФМ 6 дни. За новите колеги, просто искам да обясня, че всички обществени поръчки, тук предполагам, че госпожа Джатова може да насъкрите, се правят публично. Има се агенция за обществени поръчки, има се регистър на обявените, на спечелените, на абсолютно всичко. Информацията е абсолютно до последната заграда публична. Просто иска някой да се направи това, да отвори, да прочете и да разбере. Коя фирма е спечелила, ще да кажем, никой фирма не спечелила, защото сме участвали при една много рискова дейност и ние много фирми се решават да играят на такива процедури. И когато една обществена поръчка не бъде спечелена, възложителят получава правото да я възложи директно. Как сме я възложили, няма намерение да скрие за една секунда. Дал съм пълномощно на кметовете по населени места да се организират собственото снегопочистване. Уважаеми господа, кметове, бъркаме някъде? Не, благодаря. Народното ми снегорен не хвана точно упрека, но както всички добре знаем, всеки би следвало да се изчисти пред имота. Съответно, две овалейте, там няма никой имот и се налага да го направим ние, за да осигурим на пешеходците възможността да се придържат между двата квартала и да лошо време. Първият път, когато заваля снега, аз с очите се видях човек, който изпитваше сериозни трудности при това придвижване и затова отреагираме възможно по най-бързият начин, беше направена такава машина и беше почистена. Улиците. Така решихме, че Москва струва толкова много, просто за нея имаме проект с Иван Антонов, както и за първи май. Проект остана в приемният мандат. Да, едва ли най-вероятно не пише от кой километр до кой километр, но имаме готови, работни проекти, които чакат финансиране. По повод на това, какво следва да получим от програма за развитие на селските райони? Максималната сума, която, разбира се, не всеки би следвало да ги знае тези неща, обяснявам, максималната сума, която може да привлече, е около 10 милиона. Съответно, тя е разписана за коя дейност, по колко елемента. Предполагам, някои от вас знаят колко е уличната мрежа на град Раковски. Над 80 км. С тези 1 милион евро, които ние ще привлечем, разчитам, че ще привлечем от програма за развитие на селски райони, няма да можем да направим чудеса и затова залагам и собствени средства. Колко на това да работим първо в един квартал, аз смятам подхода за неправилен, веднага да обяснявам защо това е въпрос на мнение, вие смятате, че това е по-правилният подход. Аз, както споменах и в наскоро приключената предизборна кампания, смятам, че е добре да бъде осигурен бърз достъп до управена улица. Не може да се съсредоточим усилията си в един квартал, да, може би да е било добре за жителите на този квартал, махала или както го кажем, че там всички улици ще станат добре. Обаче не трябва да забравим, че тези улици се предвижват и пешеходци, и деца, които тръгват на училище. Затова моята идея е по-скоро да прокараме по-големи дълги артерии в Секиро, мога да го обясня много по-добре. Там има едно полувръсно, което хваща квартала на Обрич. Оттам нататък ние ще се постараем, където както позволява уличната инфраструктура да бъдат прокарани лъчове, така да кажем, които ще осигурят бързият достъп до управителна настилка. Колкото до тези средства за чехалирането. Преминалия годен цикъл на град Раковски, по-голяма част от улиците успяха да се чехалират. Имаше тази възможност. Някои от тях ще успеем да асфалтираме. За всички останали населени места обаче, проблемът стои. Възможността за финансиране за водни проекти конкретно е по-малка, по-ограничена. И затова смятам, че е добре тези средства в по-голямата си част да по останалите населени места. Стараем се да гледаме не само от своята си камбанария и само за град Раковски, и за останалите населени места.
Как стигнахме до сумата за проектирането и за, и за строителството на детските ясли? Ами поискахме, първо има една наредба, която регламентира как трябва да изглежда една детска ясла. Тук визирам квадратура, помещения, изолатор, детски кабинет и какъвто още не беше, която казва те с каква приблизителна квадратура трябва да са. Поискали сме оферта от различни проектантски фирми. За проектирането най-вероятно ще сме малко под тази сума, която сме заложили. Колкото до строителството, има се норми в строителството, които могат да дадат средна цена на строеж за закрита площ. Освен всичко това, ние и друг път сме строили ясли и имаме представа върху какво сме за строителството. Мисля, че господин Шишков ще нам поправи да побърка около 700 лева на квадрат път към господин Шишков. Не, абсолютно. Докато дойде книжката е в чатата, не мога да покажа господин Шишков, ако желая. Благодаря. Няма нужда да проектираме това. Това са едни цени, които ние можем да вземем и може да планираме бюджет по този начин. Да, най-вероятно няма да са тези кръгли числа, които виждаме. Може да има нужда от малко повече или от малко по-малко, но това са едни ориентировъчни суми. Колкото до това дали ще правим често актуализации, аз ще ги предлагам на вашето внимание толкова пъти, колкото бъде нужно. А нещо пропускаме. Аз по принцип не задавах въпрос, просто изказах мнението за бюджет. Да, може да за машините е важно да спомена. Поне моята логика е такава, нямам мнение дали една дейност следва да бъде аутсорсвана, т.е. възлагана на друга външна организация или би следвало да бъде извършвана самостоятелно, как да кажа, като генерал да предпочитам един или другия вариант. Всичко е въпрос на изчислени и сметки. Предполагам всички помним случая, когато и господин Пенсов ми зададе въпроса за тези пропадания, които бяха станали в следствие на валежите. Смятам, че много добре в такива случаи ние да си имаме собствена механизация, собствена техника, а не като буди да звъним събота и да се чудим кой извънредно ще не свърши тази работа, а да си имаме собствената техника, както и когато беше случая в Галузен с наводнението, да може да отреагираме и със собствена сили, доколкото това не е възможно. Колкото до общинската охрана, за която засегнете, пак беше точно въпрос на изчисление. Само откриването на собствена чистота, мисля, че беше около 50 000 лева. Отделно поддържането на собствен колцентър е нещо, което пак неимоверно много ще натоваря. А цената, която плащам сега горе-долу е издръжката на един платол. Всички други съпътстващи дейности, лицензии и какво ли още не, биха ми натоварили много по-сериозно. Затова просто е въпрос на подход, на изчисления и на трезва преценка това, кое е да било удачно и целесъобразно да извършваме със собствени средства и кое е удачно и целесъобразно да бъде възлагано. Благодаря. Благодаря, господин Кмете. Колеги, предлагам, господин Кмете беше достатъчно изчерпателен по всички въпроси. Мисля, че вече няма. И предлагам да преминавам към гласуване. Какво обещаеш, че има? Обещавам. Не,
Колеги, за 21 гласували, с 16 гласа за, против и 2 въздържали се, решението е. Имаше частично предложение от господин Антонов, което госпожа Джатова направи забележка, че не сме го прогласували. Но според мен, след като е прието предложението на господин Кмета за бюджета, не би следвало да бъде подавано друго решение на гласуване. Прави съм. Благодаря. Продължаваме. Втора точка от дневния ред. Предложение с входящ номер 95 от 13.1.2016 година от Павел Андрея Божаров, кмет на община Раковски. Относно учредяване на безвъзмездно право на ползване, ползвана фондация благотворителна католическа организация Витания за стая с площ от 30 квадратни метра, находяща се на първия етаж от административна сграда на Битов комбинат, ситуирана в клуб 7640 от квартал 80 по плана на село Благоземно. Акт за общинска собственост номер 1150 от 1.6.2005 година. Моля господин Ячев, председател на Комисията по общинска собственост, за становище. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Кмета, уважаеми колеги, Комисията разгледа предложението на община Раковски и предлага на общински съвет Раковски да бъде одобрено учредяването на безвъзмездно право на ползване, ползвана фондация на благотворителна организация Витиня, по-известна като Каритас, за стая. Благодаря, господин Ячев. Господин Ячев. Наистина това според мен ще бъде едно добро дело. Една такава организация, като кажете, аз нека да има офис в, на територията на Бълзен, но според мен 10 години са много. Нека да бъде отдадено за 5, защото просто няма нужда да се показва. Нали, но нека да видим как ще се работи този офис на територията на Бълзен. Това предлагам да е 5 години отдаването по мен. Благодаря. Колеги, някой да има нещо против за измен от срока? Има две предложения. Гласуваме и по постъпка. Какъв бюджет? Добре, колеги, ако няма коментар, предлагам да стъпваме към гласуване. Първо, предложението на господин Кмета за отдаване под найем помещението за срок от 10 години. Моля да гласувате. Колеги, на 21 гласували с 21 гласа за, предложението на господин Кмета се приема за отдаване под найем за срок от 10 години.
дневния ред. Предложение с входящ номер 97 от 13.01.2016 от Павел Андреев Коджаров, кмет на община Раковски, относно съгласуване на годишен план за дейността по вътрешен одит в община Раковски за 2016 година. Моля господин Земевски, председател на комисия по бюджет и финанси, за становище. Господин председател, комисията по бюджет и финанси е разгледала желаната записка и предлага на общинския съвет на Раковски да съгласува годишния план за дейността по вътрешен одит в община Раковски за 2016. Благодаря господин Земевски. Колеги, нещо не ясно. Моля да гласуваме. Замисъл повтарям отзад и повечето от нещата, защото ще го кажа.
съветници на ГЕРБ, аз направим като преднявам на ГЕРБ председател на комисията за общинска собственост. Нека да припомня само на колегите, които не знаят целия случай от началото. Там на това място имаше сезигия за плодове и зелчуци, която ползваха от същите хора. Бяха разположили същите хора там. Идеята, която беше обособено това място за поставяне на павилион, беше да се урегулира по някакъв начин ситуацията и по-малко да пречат разпълнатите сергии с рафтовете, с цялата там площ, която е заета, стока и така нататък. Видно е, че към момента това не се получава. Продължава да се пречи на пасторчето, продължава да се пречи на трафика и да не се пречи от павилиона, а се пречи от клиентите на павилиона, т.е. от масите, които позърваме. Изпираме там в пасторчето и изпазваме клиентите в правила. Има едно обществено недоволство спрямо тези преместваеми обекти, така че моето лично мнение е, че едва ли е проблема с направеното паркиране и спирането в точно това, което че време това нещо се реши с махането на този павилион, но така е, че ние сме длъжни като общински съветници да вземем някакво решение за ограничаването на това нещо, да се обособят някакви парк места там, за да може поне за част от хората да имат къде да спират, вече за другите. Да се надявам, че нашите съграждани ще бъдат достатъчно по-разумни да спазват разпоредите на закон за движение, да ще да спират в непозволени места, особено в които ще хората се вземат за училище. Благодаря, господин Ячев. Господин Антонов. Аз сам разбрах на къде трябва да обособяваме парк места по Петърболна. От Петърболна по 3 март до където е много на училището. Да, и ако ги обособим, да оставим павилиона или да не оставим? Всички павилиона, които са там, според мен би трябвало да бъдат изместени. Колеги, ако няма някакви коментари, давам да стъпваме към гласуване. Колеги, 21 гласували с 2 гласа против и 19 въздържали се, предложението не се приема. Следващата точка от дневния ред, предложение с вх. номер 102 от 15.1.2016 година от Павел Андреев Гуджеров, кмет на община Раговски, относно отдаване под наем на терен от 20 квадратни метра, находящ се на улица Родопи, в УБ2, търговска дейност от квартал 103 по плана на село Галзем. Община Раговски е съгласно решение 3 на експертен съвет по устройство на територията на община Раговски, взето с протокол номер 2 от 13.1.2016 за утвърждаване на хитна схема за поставяне на ППС по член 56 от ЗУТ. Господин Метин. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, аз моля да ми бъде позволен да оттегля това предложение.
това, че за следващата сесия предвиждаме да вкараме актуализация на наредбата за наемите, да актуализираме именно цените и смятам, че би било по-коректно тогава да го предложим за отделно предвиждане. Благодаря, господин Дмитрий. Значи предложението се оттегля. Преминаваме към следващата точка. А именно точка номер 6. Докладна записка с входящ номер 105 от 18.1.2016 година. Павел Андрея Буджаров, кмет на община Раковски, относно предоставяне на пасища и мери от Общинския поземлен фонд за общо индивидуално ползване на територията на община Раковски. Моля господин Ячев за становище на комисията по общинска собственост. Уважаеми колеги, комисията разгледа това на държавата на община Раковски, предлагам на общинска Раковски, да бъдат проблеми пасищата, написано от на записката за предоставяне на лица, подрежда животни на територията на община Раковски. Благодаря, господин Ячев. Колеги, някакви въпроси? Ако няма, предлагам да гласуваме. Господин Матански. Председател, бих искал да питам дали тези пасища, които са предложени за гласуване, са съгласувани с такива свързващи съответно. После сте заявяването на тези пасища, просто за хората, които ще дали кандидатстват тези пасища, дали те са съгласувани с административния слой, после при изчертаването за съответно да няма санкция за земеделските производители, които ще ги заявят. Господин Ячев. Господин Матарски, уважаеми колеги, едва ли са условни с това слой? Понеже допустимия слой е нещо, което е доста абстрактно понятие, то се променя по няколко пъти в годината. Задължен всеки стопанин е, след като частта една земя да бъде преведена в добър вид, т.е. да бъде спазени изискването за нова и обществена на тази тази помощ и да се прави на председателски практики. След което има процедура по актуализация на този слой за допустимо допустим за подпомагане, това е допустимо за подпомагане. Това е става с терени на проверки през лятото. Обикновено сега е сезона, в който може да се подават възражения за земи, които не са подпомагали в този срок. Така че всеки, който иска да чертае тия пасища, може да го направи. И след това да провери дали тези пасища са включени в условия за подпомагане и ако не са включени, включени да подаде съответното възражение, за да бъдат включени. Благодаря, господин Ячев. Защото исках да стане ясно за нашите за зрителите на канала и съответно и, нашите, и тези земеделци, които ще кандидатстват за пасища, тъй като преди време се получи един много голям проблем, хора, които бяха заявили пасищата без да ги проверят, бяха се проверят, дали са допустимия слой, бяха санкционирани. Това просто като информация. Благодаря за информацията. Колеги, други коментари по тази точка? Да считам, че няма. Моля да гласувате. Thank you.
Колегите 21 гласували, с 20 гласа за, 1 въздържал се, предложението се приема. Следващата точка в дневния ред, точка 7, предложение с входящ номер 109 от 18.1.2016 година от Павел Андреев Буджаров от кмет на община Раковски относно определен на обект изграждане на вътрешната канализационна мрежа КПС с пласкател и реконструкция на съществуваща водопроводна мрежа квартал Патиевич, град Раковски, община Раковски, област Пловдив. С подобекти изграждане на канализационна мрежа, втори етап и канализационна помпа на станция за обект от първостепенно значение. Моля господин Ячев, за становище на комисията. Благодаря господин председател, уважаеми колеги. Комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на Общинския съвет Раковски да вземе решение, с което обявили проекта изграждане на вътрешна канализация и традиционна мрежа, както и с представител реконструкция на съществуваща водопроводна мрежа квартал Сарчевич, град Раковски, като първостепенен за община Раковски. Благодаря господин Ничев. Колеги, някакви въпроси по тази точка? Моля да гласувате. Господин Петров.
Колеги, пред 21 гласували, с 18 гласа за, 0 против и 3 въздържали се. Решението се приема. Следваща точка от дневния ред, точка 9, предложение с входящ номер 110 от 18.1.2016 година от Павел Андреев Божиров, кмет на община Раковски, относно стратегия за управление и разпореждане на общинска собственост за периода 2015-2019 година на община Раковски. Моля господин Ячев отново за становище на вашата комисия. Уважаеми колеги, комисията разгледа предложението на община Раковски, предлагам на съвет Раковски да одобри предложената стратегия за управление на общинското имущество за периода 2015-2019. Благодаря, господин Ячев. Колеги, коментари по тази точка? Няма. Моля да гласувате. Колеги, 21 гласували, с 17 гласа за, 0 против и 4 въздържали се. Предложението се приема. Точка 10 от дневния ред. Предложение с входящ номер 111. 18.1.2016 година от Павел Андреев Буджер, кмет на община Раковски, относно разрешение за изработване на проект за изменение на кадастралния план за поземлен имот 503-152 и изменение на УПР за УПР-152 в квартал 11 и УПР-152 в квартал 10 по ПУП на квартал Парчевич, град Раковски, община Раковски, като подземен имот 503-152 отпада и се образуват 4 нови подземен имота. Подземен имот 503-254, подземен имот 503-255, подземен имот 503-256 и подземен имот 503-95-28. И две нови УПИ-2-255 квартал 11 и УПИ-9-254 квартал 10. Моля господин Шишков за становище на комисията ЕСЛО. Благодаря господин председател. За момент си мисля, че съзнявам, че ще бъде за мен от мен и аз. Уважаеми колеги, уважаеми господин кметър, на свое заседание комисията ЕСЛО разгледа докладната записка и одобрява заданието за разработването на класа регулация, както и разрешава за изработването на проекта, така както е предложено в допълната записка, с 5 гласа за, 0 против и 1 въздържал се. Благодаря, господин Шишков. Колеги, коментари по тази точка? Нямам, моля да гласуваме.
Колеги, 21 гласували, с 21 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, предложението се приема. Точка 11 от отменения 3, предложение с входящ номер 113 от 19 1 2016 година от Стефан Йозов Пенсов, общински съветник, относно отпускане на еднократна парична помощ в размер на 2000 лева на нуждаещо се лице. Моля госпожа Гиева за становището на вашата комисия. Много млади хора са в нужда. Всички те са събрали своите документи, за да ги представят пред комисията. В случая към това предложение не са приложени съответните медицински документи. Да, виждам, че е записано, че при необходимост могат да бъдат предоставени. И моето лично мнение е, че за да бъдат всички поставени при равни условия, а и най-вече за да спазят изискванията на наредбата, е необходимо съответното лице да представи тези документи. Всички молби, които комисията е разгледала, са предложени от Епикризи, от Телкове, от анкети, от дирекция социално подпомагане и затова предлагам да оттеглим това предложение и да го разгледаме след като бъдат представени медицинските документи. Благодаря, госпожо Гиева. Заповядайте, господин. Колеги, аз бих искал да изкажа мнение по този въпрос. Все пак никой от нас не е медицинско лице и да може да прецени каква е ситуацията с конкретният нуждаещ се. Също така смятам, че не е чак толкова добре, нали, съгласен съм и съм много трудно от великодушието на всички, които предлагат помагане по този начин нуждаещи се, но не смятам, че е редно с парите на община Раковски ние да правим политически пиар, на който е бил в нашата група. Не казвам, че случай е такъв. Но за такива случаи ние си имаме наредба. Ние си имаме наредба, която казва какъв е редът за отпускането на тези помощи. Предлагам и сега и за бъдеще ние да спазваме правилата, които сами сме се създали и да ги следваме. Който има нужда от помощ, има съвет, по който следва да я изиска. Не мисля, че е редно, когато абстрахирам се от случая, че е предложение на господин Пенсов, а когато е предложение на който и да е от общински съвет, че трябва емоционално да вземам тия решения и следва да следваме наредбата. Също така бих отправил един апел, за да докажете вашата великодушност и добри намерения. В следващите такива случаи може да помислите и за организиране на собствени инициативи, за дарение на собствени средства и по-малко да се насочваме към общинските, като необходимостта за тях е на много места. Благодаря. Благодаря, господин Метя. Колеги, други мнения, заповядайте от моето. Всичко беше добре казано от тук и от кмета, от председателя на комисията. Аз в крайна сметка не разбрах, ще се оттегля ли предложението, комисията предлага ли го, пък колко е, пък има ли липсващи документи. Нали, ако ще го оттегля, кое трябва да изобщо да ни го входира като цяло. Не, че съм против. Това не казва ли кой? Не, че не съм съгласен, че трябва да се спазва наредбата и всеки случай да се гледа конкретно.
Благодаря. Както каза господин Мета, единствено вносителя на предложението може да го оттегля. А това обвинение ще го оттегля. От това пъти вече става по за такива неща. Както да няма значение, казвате, че трябва да ни забиява. Точно на хората на бърка, ако мисли, аз съм рак на лъжи да не получаваме нападки за такива случаи. Той един от Шишков ми изкара една папка с места с много случаи. Не казвам, че той е по-специален или че нещо друго. Обаче тия хора, защото се стигна до тук, те няма просто да къде да бъдат. Трябва да им се помага по някакъв начин. Господин Антонов каза, че да не се стоя да помогна на някой смешно. Като не сте смешно. Ако ще наистина ще помага на някой, да помага на мен, не. Щом да говоря вашето решение, оттегнам. Или като има две предложения, да ги гласуваме готово. Има комисия, има вносител, така или иначе допуснат. Благодаря. Какво това искам да уточним. Може и да го гласуваме. Господин Денсов, ако желая да го оттегли, да го оттегли, за да знаем каква процедура. Благодаря, господин Денсов. Считам този въпрос за приключен. Извинявам се, господин председател, с уточнението, че правителството трябва да бъде допълнено, нали така? Да не знам какво да случи, нещо казвам въобще. Точно. Ясно. Както госпожа Гиева се изразва, да бъдат донесени всички документи. Криза и така нататък. Следващата точка от дневния ред, точка 12, именно докладна записка с входящ номер 114 от 21.2016 година от Павел Андрея Боджаров, кмет на община Раковски, относно информация за извършените вътрешни компенсирани промени, уточнени и годишен план за дейностите на държавна отговорност, общинска отговорност и дофинансиране на делегираната от държавата дейност при бюджета на община Раковски за времето от 1 октомври 2015 до 31 декември 2015 година. Господин Земевски, моля становището на комисията по бюджет и финанси. Господин председател, уважаеми колеги, комисията по бюджет и финанси разгледа информацията за извършените вътрешни компенсирани промени по уточнение годишен план и предлага на Общински съвет Раковски да приеме информация. Благодаря, господин Земевски. Колеги, някакви въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Колеги, 21 гласували с 17 гласа за, 1 против и 3 въздържали се. Предложението се приема. 13 точка от дневния ред. Предложение с входящ номер 115 от 21.2016 година от Павел Андрея Боджаров, кмет на община Раковски. Относно одобряване на списъците с активи публична общинска собственост, намираща се на територия на община Раковски, и упълномощаване на кмета на общината да подпише окончателния протокол за разпределение на собствеността на активите ВиК системи и съоръжения между държавата и община Раковски, получена в общината с писмо с изходящ номер 0302-320 от 13.1.2016 година на МРРБ.
Моля го, господин заместник на становище на комисията. Председател, комисията да разгледа допълнената записка и предлага Общинския съвет да одобри списъците на субектите в публична общинска собственост и да упълномощи кмета на общината подпише окончателния протокол за разпределение на собствеността на активите ВиК системи и съоръжения между държавата и община Раковски. Благодаря, господин Замянски. Извинявам се, че прехвърлих дейността на господин Ячев. Становището на вашата комисия също. Благодаря, господин Ячев. Съжалявам много за моята грешка. Разбира се. Колеги, нещо не е ясно. Мисля, че коментирахме дълго тази точка по време на комисиите. Моля да гласуваме. Колеги, 21 гласували, с 21 гласа за, предложението се приема. Следваща точка от дневния ред, точка 15, отпускане на еднократни помощи. Госпожо Гиева,
основание член 7 на Наредбата за подпомагане на социално здраве граждани, ако добре предполага на следните лица, които са настоявани на лагер на село Болно село, Неделя Иванова от град Раковски, Костадин Василев от Съединен от град Раковски, член Арген Николеш от град Раковски, Сашо Милков Шарков от град Раковски, Каратин Йозов Бутер от град Раковски, Кана Бойна Заборча от град Раковски, Благодаря, госпожо Нева. Колеги, коментари, въпроси? Няма, моля да гласуваме. Колеги, 21 гласували с 20 гласа за и 1 против. Предложението се приема. Преминаваме към последна точка от дневния ред, а именно питание. Заповядайте, господин Райков. Не е особено актуално, въпреки че ние през годините сме се опитвали
по-голямата част от текстовете да ги актуализираме, добре да ги остават неща, които не се изчистват в годините. Така че моето предложение, аз го направих на групата на ГЕРБ на събирането, моето предложение към общинските съветници е да изменим наредбата, така че тя да бъде хармонизирана с закона за движение по пътищата, а именно за да не допускаме всички граждани да попадат в поредната на наредбата, защото в момента всички сме потенциални нарушители, имаме тези, които управляват автомобили, да бъде изменена така, че паркирането по тротоарите да бъде разрешено, в условие, че се оставя някаква минимална ширина за преминаване на пешеходци. В закона за движението по пътищата тя е гарантирана на 2 метра. Аз мисля, че можем предвид условията в Раковски да бъде намалена на 1,50 м. Това е един въпрос, който смятам, че е актуален, защото в противен случай, както казах, всички ние, които управляваме автомобили в момента, не в момента, след един месец ще бъдем наказани и всички наши са граждани. Благодаря, господин Шишков. Господин Шишков, бихте ли се ангажирали с подготовката на предложение за промяна на наредба 1? Имам ли избор? Да. Въпросът е да срещна подкрепа съветниците, тъй като все пак това е въпрос, който касае целите. Ако може още малко информация, господин председател. Благодаря. Предполагам, че е породило интерес това, което започнахме с общинската охрана. На няколко пъти съм давал обяснения. Беше даден просторно интервю благодарение на госпожа Станчева по канал М. Първият месец, в който функционира, ще бъдат лепени стикери, с които ние ще уведомяваме за съответния нарушител, че е в нарушение. Смятам, че това е един добър подход, за да може всеки да вземе мерки, било то за тежко МПС, било то за някакво друго нарушение, да бъде отстранено. Вярвам, че на всички идеята ни е не просто да глобяваме, а да вкараме ред в нашите населени места. Също предстои на 18-ти, мисля, че минаха техници на фирмата изпълнител. Цялото улично наблюдение ще бъде насочено освен към полицията и към тях, за да може да има по-добър контрол. И общо взето в тази насока ще продължим да се движим. По предложение на кметовете, веднъж месечно или седмично, пътувал с експерта, който е инкасатора, се бъдеш тротуарното право, с служителя по незаконното строителство, ще има патрули в всяко едно населено място. Далеч сме от идеята, че в рамките на 2 или 3 месеца ще отворим тоталния ред в общината, но просто от някъде трябва да се започне. И смятам, че това е един добър старт, който ще приемаме. Благодаря. Колеги, други въпроси? Заповядайте, господин Томов. Аз съм абсолютно съгласен с господин Шишков относно тази наредба. Само имам опасение, че някой да не изтълкува закона ли е първи, наредбата ли е първа или обратното. И по принцип, дали ще е 2 метра или 1,5 метра, в общи линии няма никакво значение. Въпросът е как ще се констатира и актовете или санкциите и глобите, които ние налагаме като общинска администрация, дали няма да бъдат атакувани и под една или друга форма, чрез съдебни власти и така нататък, и да отпадне. Зато и мисля, че трябва да направим по-задълбочен прочит на нещата и някакси да наистина да го конкретизираме, за да няма двусмислие и да няма вариант за противодействие. Това е едното мое становище по дебатиращата се тема. Иначе относно общинската охрана, аз горе-долу от 2-3 сесии се опитвам да разбера дали е общинска охрана или е частна фирма. Защото някак си имам усещане, че гледаме да го вкараме така в един релси, странични, да не говорим по въпрос, да
не виждаме, че има пари заложени в бюджета, както на от местните приходи, така и държавна отговорност. Спрели сме се на тази фирма. Единият въпрос ми е кога ще има публично оповестен търг във връзка с закона за обществените поръчки или наредбата, според сумата, която е заложена в бюджета. Това е единият ми въпрос. Вторият ми въпрос е, връщам се отново на една от точките, както си позволи господин Рангелов, за въпросното ВПС в квартал Сикило до училището, на което не позволихме да бъде удължен договора за отдаване под найем. Нека да помислим в същия дух и апела ми е също към господин Шишков и останалата част от групата на ГЕРБ. Тук ще влезем в едно недоволство, едно противоборство, имам предвид от гледната точка на фирмата, на която ни продължихме договора, и гледната точка на другите търговски обекти, които също са част от въпросното натоварено кръстовище, а и съседното кръстовище между булевар Георги Стойков-Раковски и улица Петър Болган, пресичат се на срещу входа на училище. Всички знаете, от едната страна на завоя също има търговски обект за плодове и зеленчуци. Там спирането е по същия начин. Далече от допустимите 5 метра според закона за движението по пътищата, далече от допустимите норми за спиране по тротуара, също паркираното тежко товарно превозно средство, което служи на търговица за упражняването на тая дейност. Какви мерки бихме наложили там? Бихме ли ги задължили под някаква форма и чрез някакви промени в други видове наредби за изграждането на паркови места? От другата страна е по същия начин. Хранителен магазин с магазин за домашни любимци под формата на тревел. От едната страна спират за плодове, от другата страна спират за животинки. Ситуацията е едно към едно. И трябва да вземем едно кардинално решение да направим тази промяна. Както вие имате идея за полоста Петър Болган 3 март на правата на парко места, и чисто трябва да помислим по другите възлови места по същия начин, за да нямаме сърдите, взехме им хлябчето, ние го взехме и да това наистина да има някакъв ред в цялостната картина. Като иска търговски обект, 3 парко места, 5 парко места, изграждане за негова сметка и така нататък. Може ли да го направим под формата на същия диалог, както беше предложено и за наредбата за паркирането с цяло улеснение дейността на така наречената общинска охрана. И последният ми въпрос е, той е от миналия мандат към миналия кмет, става въпрос за улица Суворов. Понената дължина... Само извинявайте, не трябва да обясня, че се има да обясна. Улицата е на улица Суворов. Господин Пенсов май може да обясни по-добре от мен, защото живее. Улицата за сцената, за въпросите и моти. А нейното продължение е по посока Петър Бога. Знаете от Пабача. Идват от Тодор Иконов по Суворов, завива наляво и слиза на Петър Бога. Тази част от улицата в сегашното състояние е абсолютно негодна, както за снегопочистване, така и за сметоизвозване. В миналия мандат бях задал въпроса и мисля, че господин Антонов, Иван Антонов, предприе някакви мерки срещу собствениците на имоти с цел разширението на улицата. Там има изградени незаконно бетонови огради, мрежи незаконни, непочистено. Други собственици са изградили тротуари, на които са сложили и железни прегради, за да не може да се стъпва там. И аз си мисля, че вие може да проучите въпроса до къде е стигнал, за да видим какви мерки може да предприемем. Въпросите 50 или 100 метра да бъдат в нормално състояние и с нормална ширина за движение.
и за ползване на услугите, които предлага общинска администрация. Благодаря. Благодаря, господин Антонов. Аз мисля, че никога не сме кажа, че това е частна фирма, която осъществява услугата общинска охрана. Не знам, понеже казвате, че внимаваме на въпроса така или иначе, през цялото време сме отговорили за частна фирма. Че сте по охрана, дали общинска, не знам. Както и да е, така е разбираме. Имаме общинска охрана, която контролира спазването на наредите на общината. С пълномощни, с договори. Кога ще бъде обявена процедура, към момента е сключен договор, който не преминава нагоре в ЗОП. И предния път мисля, че обясних. Това е един път, нека да го наречем тестов период, след който вече би могло да се организира процедура по реда на ЗОП. По глава 8А, ако не бъркам. За въпроса да относно улицата, тя ще проверя. Към момента не мога да дам информация за състоянието, но ще проверя и ще ви информирам. Е, нещо допускам ли за мен? Не, единствено е да направим диалог за наредбата. А за наредбата, да. За наредбата не е лошо да го направим този диалог. Значи, коментирам обаче различни случаи. В единия случай говорим за лица, упражняващи търговска дейност в собствените си имоти. Някой им разрешил да ги упражняват? Или някой? Това не сме ние. Обекта кой го е за търговска дейност? Да не би аз да съм му издал разрешение. Окей, обекта не сме го законили, обаче ние, когато нещата, документите, проектите са във ред, може да му кажа. Тя е да поставим някакви условия, поне аз така си. Да, условия може да поставяме, но как да кажа, не може да ограничаваме правото на хората да упражняват бизнес. Но може аз нещо да не съм разбрал, съжалявам за което. Обаче и двата обекта мисля, че си имат обособени, макар и малки паркинги, но съгласен съм с вас, че може да се помисли на тая тема, да бъдат искане, да бъде поставено искането за обособяването на паркинга. Да, аз ние този въпрос коментираме дълго време вече, но още една ще изключим. В принцип, разрешението за строеж на лапове не следва да бъде вменено искането да бъдат освободени паркоместа, както е по закон. Но естествено, както знаем, местните наредби могат да допълват законите, така че ние не виждам юридическа пречка да проведем такова изискване, особено по главните улици. Визирам Петър Ботън, Георги Раковски, Москва, да, Москва също и Д56 за Бориславския път, който да го отрубират. Търговските обекти да обособяват това са места. Това може да бъде въведено с местна наредба и смятам, че е време да се случи, тъй като вече имаме и орган, който да следи за това изпълнение. Не, ако ще дадете предложение на наредбата. Това беше проблем измен за лет 10-та между другото. По отношение на тротуарите, аз не виждам предсения за това как ще се измерват тези метри 52. Законът за движение по пътищата го регламентира, има си начин, има си снимков материал, със свидетели, така че не мисля, че тук е някакъв отрава. Въпросът е ние да регламентираме точното отстояние, което ще позволим. Значи, по принцип е 120 см е необходимото разстояние за разминаване на двама човека. Смятам, че 120 е малко, 150 е много лично разстояние за нашите тротоари. Така че има си начин да бъдат установявани тези неща и смятам, че общинската охрана ще свърши перфектна работа. Благодаря, господин Шишко. Госпожо Джатова. Аз имам две кратки изказвания и разговор. Господин Мето, направим впечатление като шофьор, че един автобус паркира многократно, според мен всеки ден паркира, точно пред сградата на Оазиса, там на Оазис спирка. И то паркира по начин или спира, по начин по който прави невъзможно за обикалянето му. Мисля, че е фирмен автобус, поне така си мисля. Нашата... На кого? Аз съм ли на цвета? Не, не си. Бял голям автобус, който вози според мен на работници.
създава абсолютна предпоставка за едно происшествие и ако сега не е бил санкциониран, то моля да обърнете внимание, защото наистина много така спряло е като все едно, че е парни, да не е пълното. Надявам се общинската охрана да има грижата и да се справи с този проблем, според мен е проблем. В отношение на това, което тук ще каза господин Шишков, аз наистина съм поела ангажимента за временните преместваеми съоръжения с цел те да изглеждат по-добре. Затова ви моля да ми бъде изготвена една справка, правило, тъй като че ни отнема по друга причина времето, една справка на всяко едно населено място, какви временно преместваеми съоръжения има като квадратура. Защото смятам, че е нужно да го имаме като информация с оглед на това предложение, което ще направим за изменение на наредба. Няма смисъл да правим предложение за изменение на наредбата, ако не знаем с какво трябва да се сговорим. Като квадратура, какви временно преместваеми съоръжения има. И ако има одобрени схеми, които не са запълнени към момента, то също искам да имам информация за тях. Одобрени схеми, по които не са поставени временни преместваеми. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Дякова. Господин Буджеров, на мен ми стана ясно за охраната и за фирмата, просто вие се похвалихте канала им, че отразява интервютата. Аз пък се постарах да ги гледам и във връзка с изказването на господина управител или собственик на фирмата, не съм разбрал точно. Той пред камерата се похвали, че това ли не е договорът на изключен за няколко години, аз за това не е за друго. Записите ги има, съвсем нормално е да... Така го паднах, така го видях, към сигурно съм го пропуснал. Момента за кръстовището, за което говорихме, за Петър Богдан и Боливан Георги Стойков Раковски, значи там няма парко места. Всеки си пира където иска, включая търговците, собственици на имоти си оставят всички МПС-та, така че на стоп или на път предимство никой не може да види какво се случи, което няма нищо лошо. Да говорим за наредбата. И последно, кръстовището Васил Левски с Тодор Икономов, фирмата изпълнител ще предприеме някакви действия, пътното платно по Тодор Икономов да стане нормално за преминаване. Нали, годея, като коментирахме бюджета, мисля, че пак го засегна. Васил Левски е с доста по-високо ниво след асфалтирането от Тодор Икономов. Господин Антонов, предвиждам условия на пречката да вършим обекта и ясно за всички, че спусъците за устранение не са довършени, да, ще бъдат предвидени мерки в най-скоро време, още преди подходящите климатични условия, в които може да се работи, да бъде намален този прак, който се получава по улица на кръстовището на Василевски до Икономов. Благодаря. Добре, аз да се включава вече. Уважаеми господин Кметев, като заговорихме за автобуси госпожа Джакова и за поддържането на обществения ред, искам да попитам кой и как определя автобусните спички по линията Раковски-Пловдив-Раковски. От години в квартал Сергиево има една единствена спирка. С изключение на някои автобуси, които преминават от Пловдив и тези Раковски пак в Пловдив. Автобуса спира на Сергиево в Сергиево и тръгва в центъра на Сергиево. На всички тези хора, които живеят към яката на пазара, до училището трябва да се придвижат пеша от там до центъра. И обратно, след като се придвижат от Пловдив, трябва да се придвижат пеша. И другото, което е, мисля, че там спирката е доста натоварена. Постоянно спира от коли, автобуса му се налага да спира по средата на шосето и има престой от 20 минути. Да, благодаря. Може да го разрешим. Лично според мен трябва да започва първата спирка, която е на автобуса, а друга от пазара. Срещу коли. Мерси.
казвам, аз скоро не съм само случай да пътувам с автобус, обаче, колкото знам, има точно същото от клиниката Светка и по-надолу там, където дърсто до това кръстовище, което коментираме за Патрон. Но автобуса не ходи до там, така ли? Има спирки, да. Има спирки, в автобусите не е работи там. Има автобуси, които преми много по-долу към Раковски и Варнава, как тръпва за Пловдив. Това са, мога да ви кажа, часове, 9 до 20 има автобус, 7 до 20, после има около 4 часа и може би последния автобус, който се тръгва към Раковски, на Варнава са там. Няма други автобуси, които тръгват с повече от тази точка. Всички автобуси тръгват там, може случва се да обръщат там на центъра, когато приятел на движението, в колкото до втората част на въпроса относно хората, които спират да се разборно, ако нямаше този проблем, нямаше да се харчим за още друг храм. Съзнали сме проблема и според мен това е решението към момента. Надявам се, че вие с общинската охрана пакиран станче е доста по-лесно и няма да съм отвалял във връзка. И аз така ще да колеги, ако няма други, извинявайте, господин Песов, положим микрофона. Тем към господин Бира, един въпрос за центъра по настаняването на шпата квартала. Говорят общинските съветници там. За детство нещата има ли някой човек там, говорим от нас като съветници там, да отговаря за тези неща, защото гледам доста често говорят там. Да задам към него въпроса си, който е свързан с специално за затворената вечер, за годишната съвременна вечер. Значи, тия хора, ние учета и учета там, концентрират, за коледната вечер, стояли обикновено вечеря. С нея има коледна, как се казва, коледна сопа, нещо коледна на съседите, примерно. Но така, обикновен генерик е, но как би да стига, че на това върнат се нещо, но ми не мога да върнат. Благодарение на хора, които са да използва, да ги кажа, за купили неща за новогодишната вечер да прекарат малко по-празнична рецепта. Не само да ходим там и да, както се вика, да правим я, да видят на хората вече, що и оставим така. Не мога да се обладат, мога да ходят. Господин Матански, понеже... Вие сте доста активен в тази област. Преседа да ни изпечат на кадър. Колеги, моля за още малко търпение. Колеги, значи, аз колкото разбрах, говорим за храната вътре в самата институция за коледната вечер. Ами, съответно, там си има... Тя институцията си има бюджет, има си хора, които се грижат за нея. Ние по принцип, там беше малко темата, не знам, смесена от 2-3-4 събития, които са случили, но реално това, което правим, беше децата да ги изкараме за Коледа, но това е отделно събитие. Също ние празнуваме рождените дни с тях и малко нали, някакси не ми се свързва точно и за какво са хранили за Коледа за Нова година, защото реално ние нямаме отношение към това. Ние се опитваме с каквото може да помогнем към това, което те получават. Да, вече каква е била храната, наистина нямам представа и не мога да отговоря с какво те са хранили. Ако позволите, аз да добавя нещо. Ще знам точно как да го формулирам, но всеки е дължен, защото да правя някакви инициативи, понеже споменахте, почне се пред камера или нещо такова. Заповядайте, направете и вие, за която и да е институция, не е конкретно за тази, за която и да е институция, добре дошли сте всеки. Не мога да хвана точно упрека и критиката, но доколкото ме известите и директора на ЦНСТ, там, да, благодарение на спонсора са осигурени доста неща за клиентите на тази заведение. Господин Матански. Ако мога да допълня
това, което ние правим, не е толкова да има някаква храна или някакви там подаръци или някакво прикол, а в случая по-важното е вниманието и обучението и общуването с тези деца. И реално ние това го правим, защото те имат нужда някой да ги попита просто как са и как си прекарах рождение ден, да кажем. А не толкова дали ще идат мандарини на протокали или нещо друго. Така че много са различни. Много са различни нещата. Не, аз съм обрекал, че нещо не правят, че нещо. Просто това на който беше, трябва да е малко по... Някак се празнично тя. Не, че нещо... Те си имат отбежен кетъринг. Това е... Да, аз искам само да уточним някои неща. Значи, господин Пенсов, който е обвинен, но няма общински съветник, който да отговарят за целия сметник. А за обвинете няма. Значи, а всичко е на доброволни начала, всеки един от нас, общинските съветници, е свободен да говори с каквото може. Вместо да се критикуваме, че не сме направили или какво си не сме направили, какво се поведе да го направим. И аз също съм на принципа, че като се казва на колегата с добър, какво беше в морето. Не се знае чак толкова много. Като искаме да помагаме, да го правим, без да се обясняваме. Но няма да преки делегиране права върху конкретно общински съвет или върху целия общински съвет да изпълнява функциите на по-прибърно. Да. Това си подпочвам. Господин Терзийски. Към господин Пенсов, ако мога да се обърна. Господин Пенсов, че сте се поканен следващия месец да организирате мероприятието в центъра и да кажете кое ви харесва и кое не. Защото отстрани е лесно да се правят критики, но когато някой тръгне да организира такова нещо, среща изключително много трудности. Било то финансови или от какъвто е да я сме. Благодаря. Колеги, изчерпахме ли темата с критиките? Ако няма повече въпроси, закривам днешното заседание.